Здравейте! Втори епизод от моята поредица, т.е. нашата, но просто другите хора ги няма. Малко странно може да се чувам. Но тук съм имал морко. Просто взех само два. Така да влюбя някой зайче. И 8 левел. Съм такъв левел, защото ми убие едно зомби. Не успя да отида на време и трябва да го убивам и така да. Набрал съм си портал към Енда. Не към Енда, ами портал към Валя. Този клип няма да е голям. Просто да покажа света. Често пете такива неща. Я видя другите неща. Охо, че малко неща. Я да видим. Бутилчкови неща има. Болдо 4, по-точно. Той така се пише. Гангстър. Тара също няма в момента. Чакайте да се прати приложението с него. Така. Там е пъти. Ето тук ще го направя да си стреля с лук. И от ето тук. И някой може да снима заедно с нас при лайкване на клипа. Може да има един избран, но може, не е сигурно, може да не избираме, който да снима заедно с нас. И като цяло това ще е клипа. Ще прибера вкъщи. Имаме и наблюдачница. И това е аз я правих. Тази къща и онази също. Предташна е тази къща. Тази къща аз правих. Наблюдачницата, портала, оградите, аз прибавих нещо. Абе като цяло света, аз съм го правил. Повечето неща. Аз вярвам, че не мога да спя. Добре хора, ще се видим в другите клипове. Довиждане!